аз съм Габинка и добре дошли в канала ми. В днескашното видео ще ви покажа моята грим колекция. Точно така всичко това покрай мен, каквото виждате. Ще ви обясня малко по-подробно какви гримове имам, какви палитри имам, какви четки и какво ли още не. Пригответе се за дълъг клип, в който ще има много грим. И сега е време да ви покажа част от нещата ми. Изкарала съм вече миглите, защото те ми стоят отделно. Тези мигли бяха от AliExpress и отдолу ще има линк в описанието. Както виждате са много големи, дълги и така нататък. Абстрахирайте се от маникюра ми. Тези дни ще ходя да ми го оправят. Тук имам разни мигли, които си ги бях взела за по 1 левче от един магазин в Пловдив. Ето тези също, които съм ги сложила наобратно, които са огромни. И идва ред на палитрите. Обожавам... тук е някаква студентска книжка и тефтера ми за работа. Добре, тя ги махаме. Няма да ви показвам бюрото си подробно, защото ще има отделно видео за Setup Tour в главният ми канал. Това е бомбойната палитра, която ми е една от най-скорошните и я обожавам. Цветовете са невероятни. Вижте колко са хубави. Ще започна с палитрите, защото те са ми любимата част. И да, това съм аз. Те са ми любимата част. Постоянно си купувам нови палитри. Тази е страхотна. Подарих такава и на сестра ми. Вижте колко е сладка. Невероятна е. След това ще ви покажа ето тази на Cargo, която ми я подариха от Англия една приятелка. И вижте, изгледовете са супер наситени, лъскави и много се използвам. След това преминаваме към кутията ми с палитрите. Да, тук имам много гледало, имам меченце, имам фиксиращи спрейове, но сега да продължим към тази кутия от Makeup Revolution. Бях си я поръчала от Pink Panda. Та-дам, обаче в нея има ужасно много гримове и кутии. Първо, гримовете, които бяха в самата кутия са ето тази палитра с хайлайтери и ружове, точно така. Тя е много готина, цветовете са хубави също, харесва ми. Ето тази леко нюд палитра, която я използвам също страшно много в ежедневието си. Както виждате, цветовете вече са леко поизтъркани. Много я харесвам. Следващата е с металическите цветове, която също е готина. Недостатък на палитрите на Makeup Revolution мога да кажа, че кутийките им много се чупят. Да, палитрата ми за вежди вече е счупена. Тези тук са леко пукнати и изобщо не ми харесва това. Но пък цветовете са хубави. Както виждате, ето я за веждите и ми е леко пукната. Изобщо не ми харесва това. Обаче цветовете са хубави и ми вършат отлична работа. Бяха 6 палитри, точно така. Ето тази си я взех отделно и използвам и нея супер много. Супер много. Трябва да направя видео с грим само от Makeup Revolution, защото вече имам доста неща. Мисля, че ще имам за един цял грим. И мисля, че това бяха с нещата от Makeup Revolution. Сега да започна и с другите ми палитри, които ги обожавам. Тези двете са ми последните придобивки от Турция, от Одрин, когато бях сега. И са на The Balm. Супер много исках палитри на The Balm, обаче тук ги продават супер скъпо. А пък в Турция, в козметичния магазин Gratis са по 22 лева. Точно така. Обожавам палитрите на The Balm. И тази също е много хубава. Alternative Rock. Volume 2. Не, Volume 1 е точно така. Volume 1 е. Изглеждат уникално. Вижте как блести. Как блести. Колко е красива. Цветовете са уникални. Тук има и за бронзант, руж и хайлайтер. Много ми харесват. Страхотни са. И продължаваме нататък, после ще си ги затварям, оправям и така нататък. Ето тази палитра на NYX, която ми е сравнително от скоро, от последния път, когато бях в София. Всеки път, когато ходя в София, отивам в магазина на NYX и си купувам по нещо. И много харесвам тези цветове, кафеникавите, златистите и както ще видите, имам страшно много палитри в тази гама. Ето тази също на Maybelline се взеха от Турция за по-малко от 10 лева. Обожавам палитри. Следващата палитра е ето тази на L'Oreal Very Much Love и тя е много красива, много готина, много розова. Както забелязахте и в момента, докато снимам това, съм в розово. И косата ми е розова, така че всичко е в тон. Много ми харесва.
използвам я доста често. Ето тази палитра също, Бургунди Бар, е много красива, отново в същата гама, червеникаво, кафеникаво, розово. Много красиви цветове и нея съм използвала няколко пъти и съм много доволна. Тази палитра си бях взела предишния път от Турция, от същия магазин Gratis. Тя даже е и на марката Gratis. Струваше около 4-5 лева и цветовете са много наситни. Ето тази палитра ми е супер стара вече, може би на половин година, ако не и повече. Rich Color Face Palette и честно казано съм горе-долу доволна от нея. Малко са ронливи цветовете и не съм много впечатлена. Една от любимите ми палитри също е тази Too Glam To Give a Damn на Essence, която е с много лъскави цветове. И ето този лъскавия цвят съм го използвала супер много. Вижте колко е изтъркан вече. Страшно много съм го използвала. Също и лилавият. Обожавам тези гами цветове. Значи розово, лилаво, също и кафеникаво, бежово. Това са ми любимите. Точно така. Любимите са ми. А сега да ги натъпчем пак в кутията, за да мога да отворя още неща. Преминаваме нататък с фиксиращите спрейове, не с шоколада на Милка, то е за подсилване на снимачния процес. С фиксиращите ми спрейове, този е на Avon и си го бях взела преди много време. Вече ми е почти свършил. Да, останах доволна от него, бих си взела пак. Имам за преди и след грим на Makeup Revolution, те бяха към кутията. Всъщност не съм кой знае колко доволна от тях, честно казано, но пак стават. Ето този на Lums ми е най-скорошния, най-последния. Той е доста хубав в интерес на истината, макар че е по-малко количество, беше на промоция в Lily и съм доволна от него. Имаме задължително един Lip Balm на бюрото, който е от Biofresh и съм супер доволна от много. Сериите им миришат уникално. И тази йогурт в България и Калитея, мисля, че се казваше, лятната серия Lip Balm е уникален. Това е най-прекрасното нещо от серията, макар че всичките им продукти са хубави. Така, Мечо, здравей Мечо. Няма си име мечето ми, обаче е много хубаво. Тук имам две мицеларни води, които са скрити. Тази мицеларна вода на Nivea, нея си използвам също доста често. И още една мицеларна вода, Detox, която също е много хубава, зелената. Ето я и нея. Не се използвам много често. Това са ми четките, някои от четките, които използвам всеки ден. С тази слагам пудра, контури и са ми супер мръсни. Както виждате отново в кафеникаво-лилавата гама са ми всичките мръсни четки. Ето тази розовата, напоследък използвам за фондютен и съм много доволна от нея. Не знам дали използвам си такъв тип четки. Тази ми е с естествен косъм. Както виждате, тук има едно чекмедже, шкафче или каквото и да е там. Ще го издърпам малко по-напред и ще ви показвам всяко едно от нещата по-отделно, защото навсякъде е пълно. Тук имам фондютени. Опс. Добре, четките ми пречат вече. Тук имам фондютени, които не използвам толкова често, но все пак използвам от време на време. Ето този на Miss Sporty. Не съм много доволна от него. Много бързо ми се омазнява кожата, когато съм с него. Аз, както знаете, имам мазна кожа. Много използвам от време на време. Това ми е праймърът, който беше в кутията. Него съм доволна в интерес на истината. Тук имам една лилава очна линия и е по-малка, затова е тук. Още един праймър на Catrice, който повече ми харесва от другия. Имам няколко коректора. Този е на, не знам какво беше, май на Rimmel. Да, този е на Rimmel. А другият е на Golden Rose, но лепил за мигли, един фондютен от Avon. Да, от Avon е, който не си улучих малко... Не си улучих малко тона на кожата, така да го кажем, и не мога да го използвам, освен ако не си сложа отгоре супер много пудра и коректори и така нататък. Този праймър за очите много ми харесва също от Makeup Revolution в кутията. Тази кутия взех в интерес на истината на голяма промоция, беше на 80 лева, а всъщност преди това струваше 160. И включва супер много неща, както виждате. Отваряме следващото чекмедже, което едвам го изкарвам, защото е препълнено с червилата. Това е втората ми любима част от грима след сенките. Така.
Това червило на Flomar е много готино, много хубаво, много ежедневно и го използвам много често, просто когато не ми слага друго червило, не ми се старая да слагам друго червило и слагам такъв леко един нюд, нормален, телесен цвят и стои много приятно на кожата. Следващите ми червила, любимите ми червила са на NYX. Ето тези. Кафеникаво-бежовите, имам едно по-тъмно вечерно червило, което е отдолу, ето го. Обожавам този цвят, бордо цвета. О май гад, колко съм влюбена в този цвят. Просто нямате ни идея, обожавам го. И следващия път, когато отида в София, ще си взема още червила на NYX, със сигурност. Тези също бяха от кутията, те са типа гланцове на Makeup Revolution и много ми харесват. Те са 3 на брой. Също са много хубави, много такива телесни, нормални цветове, макар че са гланцове. Аз по принцип не харесвам много гланцове, защото супер много се цапам с тях. Те са много лепкави и така нататък. Обаче тези стоят много хубаво. Имам едно червило на Max Factor, което ми е много старичко вече, обаче цветът е много хубав. Ето това червило... Ето това червило на Maybelline ми е едно от любимите, защото го слагам когато ходя на бар и на по-такива вечерни случаи. Много е тъмно, металическо, обаче е много красиво. Много красив цвят е. И много го обичам. Отново е цвят бордо. Всичките ми тъмни червила са в бордо гамата. Ето това е на Lums, едно по-ежедневно червило, макар че и то е тъмно червено. Малко по-ежедневно от металическото. И него съм го слагала и през деня. И много ми харесва как стои също така. Колко много червила имам. Тук имам острички на Иван, които си ги ползвам от време на време. Един гланц също така на Max Factor, който е доста старичък и той обаче ми харесва. Имам едно червило на Essence, което си го взех прекалено тъмно и много рядко го слагам. Имам гланцове още. Ето това е най-гадното червило, което някога съм си взимала на Lums. Ужасно е. Прави ми устните супер сухи и започва да се рони. Така че мисля, че няма място тук. Не знам как да го нося правилно. Честно казано. Добре, да стои сега тук. Както и да е. Та-да-да-дам. Още едно равче, което го слагам ето тук. Така, това ми е малка палитра за вежди, която си взех сравнително скоро и съм я ползвала само няколко пъти. Обаче много ми харесва и ще си я ползвам отново. Този руж също е много хубав, много телесен, лекичък цвят и си го нося. Тази палитра на Lums много ми харесва също, защото е точно моят цвят на контур и си я ползвам ежедневно. Тази фиксираща палитра на Essence също я ползвам много често, защото както знаете имам помазна кожа и се нуждая от такава пудра. Фиксираща тази палитричка за вежди си я взех супер отдавна, обаче още си я ползвам, защото не съм изхабила. Макар че вече ми е леко щупена. Пак, не искам да изхвърлям, не искам да се разделям с нея, защото ми върши отлична работа. И да продължаваме с последното шкафче, което е с малките ми сенки, които са отново също толкова много, колкото и червилата. Тази палитра на NYX я взех сравнително скоро и е с зеленикави цветове. Макар че рядко се обличам в зеленикаво, имам няколко блузи и нямах никакви цветове, с които да ги съчетая за грим и така нататък. И слагах предимно неутрални, обаче вече имам и мога да си направя някакъв малко по-шик грим. Така, тези сенки са ми също сравнително нови на Lums. Те са два цвята в еднакви опаковки. Единият е лилав, другия е розов и много често ги използвам. Една сестра ми много я харесаха и мисля да я взема и на нея. Тези на Essence са много старички сенки, даже котката ми уби едната. И са за кафеникавите ми гримове, както аз доста често ги нося. Следват едни златни сенки на Max Factor, които честно казано не ги харесвам особено. Ето тези сребърни сенки на Essence са страхотни, обожавам ги и отново ми е леко щупена опаковката, защото супер често ги нося. Следват ето тези течни сенки на Lums, които са много наситени, много хубави. Обаче ги нося сравнително рядко, защото са предимно за по-вечерен грим, защото наистина са много бляскави, много лъскави и така нататък. Ето тези на Max More са доста по-ежедневни и ги нося сравнително често.
И отново не мога да ги отворя с една ръка. О, добре. Имам две сенки на Max Factor, които отново са в лилаво-розовата гама. И супер често ги използвам. Много често гримирам в лилаво и розово. Още един на Catrice, които са в синьо-лилавеещата гама. Ох, успях да ги отворя. Супер. И много често ги използвам. Много са красиви, те са по-бляскави. Много обичам малки сенки. Ето тези сенки на Catrice, течни сенки, са божествени. Това са едни от любимите ми сенки. От малките, да не кажа и любимите. Вижте цвета какъв е. Оле, страхотен цвят. Супер много ми харесва. Това с един грим, такъв кафеника, вечерен, стои божествено. Много често съм се правила. Даже и с нощи вечерта, когато ходихме на бар, се направих с тях. Добре, после ще ги затварям, както и да е. Ето този пигмент на Essence също много ми харесва. Цвета е отново лилаво, тъмно лилаво. И стои супер красиво на окото. Много е наситен, много е... малко е рунлив, честно казано, обаче е брокатен и много красиво стои. Следващите сенки са малко разочарование за мен, защото не са толкова пигментирани, колкото аз исках, колкото аз очаквах. Тези сенки на Catrice. Не знам защо си мислех, че са на Lums. И да, малко разочарование за мен са, обаче си ги ползвам от време на време, като искам някакъв по-лекичък грим. Ето тези си ги бях взимала преди супер много време, супер стари са и не ми харесват особено. Обаче ги използвам, ето този цвят светло-розовия и белият от време на време. И ето тези на Max Factor, които са ми супер стари също, обаче нямам много дрехи в синьо, затова много рядко ги използвам и то предимно по най-светло синьото този цвят. И май това беше по-голямата част от грим колекцията ми. Както виждате, цялото ми бюро е в гримове. Евгений с нощи, когато се гримирахме с една приятелка, дойде и всичко беше в гримове, абсолютно всичко. Той каза: Пепе, колко притаваш за гримове? И аз казвам: много. Не са чак толкова много, базикам се. Обаче забравих да ви покажа ето тук какво имам. Точно така, тук имам спирали и фондютени, които използвам. Как можах да забравя едно от най-важната част от грима ми? Така, тук имам... О да, имам крокърс. Да направим малко място. Така, тук е една от най-важните части за гримът ми. Очните линии и спиралите, които използвам. Ето тази спирала на Maybelline. На мен лично много ми харесва, обаче не на всеки стои както трябва и толкова добре, колкото на мен. Ето тази спирала Eye Catching също е много хубава и съм много доволна от нея. Тя е една от най-скъпите ми спирали, мисля, не съм сигурна. Ето тази на L'Oreal също Volume, как се казваше? Million Lashes, да. Million Lashes е много красива, много лъскава, много хубава и много хубаво стои. Ето тази имам една на Maybelline също, която ми е много старичка, обаче не е лоша никак даже. Имам една на Rimmel, оранжева, която, честно казвам, не съм много доволна, защото не е водоустойчива и бързо се размазвам. И ето тази спирала, която се бях взела като тест, беше за 2 лева, на Бауиши, нещо такова. Мисля, че не знам каква е, китайска или полска. Обаче е водоустойчива и стои много добре, затова не я изхвърлям. Тази спирала ми е като мостичка, малка спирала, беше ми подарък към сенките, ето тези сенки. И съм много доволна от нея в интерес на истината. Много ми харесва как стои на окото. И мисля да си взема и по-голяма от нея, някакъв различен вид на NYX. Това очната линия, която използвам, това ми е старата очна линия, но още не е свършила. Това ми е новата на Golden Rose, която е супер плътна и много се цапам с нея естествено. Имам ето тази розовата на NYX, която използвам много рядко, обаче много ми харесва. Ето тук имам още една на Бауиш тип писец, от която изобщо не съм доволна. Имам два молива за очи. Имам и ето тази на Essence, която е с твърде дебела четка. И използвам само за вечерен грим. Имам и ето тази на Rimmel, която е много сладка, много хубава четка има. Много е мека, има не на ревърс, на ревърс е. Една много така обикновена марка е. Обаче четката е много хубава и много ми харесва, затова използвам все още. И не съм я изхвърлила. Добре, и вървят на фондютените, които използвам ежедневно. Те са малко, обаче са ми любими. Ето този фондютен на
Max Factor е много хубав и стои много лекичко на кожата. Много ми харесва. Ето този Fit Me също е матиращ и стои страшно леко на кожата. Аз не го усещам. И също много ми харесва. И го използвам напоследък най-често него. Преди използвах най-често ето този. Обаче този е супер покривен и стои малко като боя на лицето ви. И гледам да го използвам все по-рядко. Но когато имам пъпки на лицето, използвам него. И ето този на Rimmel, който ми е вече почти свършил, както виждате. И също е много хубав. Не е чак толкова покривен, обаче е хубав. И това е коректора, който използвам доста често в момента. На Lums, който не е лош. Надявам се камерата го фокусира. Да. Светличък е и ми харесва. И да, това вече е моята грим колекция в момента. Както виждате са бая неща, като преобладават палитрите и малките сенки, защото са ми любимата част. Та-да-да-да-да-да! И скоро искам да ходя и до Sephora да си взема някоя друга палитра. И така нататък. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да го харесате и да оставите коментар, да се абонирате за канала ми, да кажете какви идеи бихте имали за бъдещи видеа, защото ще избухвам от видеа и идеи в близкото бъдеще. Гримът винаги е бил голяма част от моето ежедневие и от нея самата също и продукти за коса, за тяло, за какво ли още не, така че бих искала да ви споделя всичко. Да ви разкрия моите тайни за тази коса, която е в момента не много добре, защото току-що се изкъпах. Но да, като изключим това за цвета и как я поддържам и така нататък, също за грима, за лицето ми, за кожата ми, за тялото ми и всичко останало. Така че не забравяйте да се абонирате и това беше всичко от мен и бай-бай!